Здравейте, вие гледате Блиц интервю. До мен е Ерджо. Аз съм готов. Готов ли си, Ерджо? Да. Окей. Криско или Галена? Криско. Галена. ВСА или Дан Пенчев? ВСА. Пари или слава? Пари. Кафе или чай? Кафе. Кавалакичек или и кой каза? Кавалакичек. TikTok или YouTube? YouTube. Рай или цял роман? Рай. Филми или музика? Филми. Бейк тейпс или крие камината? Бейк тейпс. Окей. Дупе или циц? Дупе. Инстаграм или Фейсбук? Инстаграм. Котки или кучета? Кучета. Текстописец или изпълнител? Изпълнител. Минало или настояще? Настояще. Батман или Супермен? Супермен. Ерджан или Ерджо? Ерджо. Фючек или задълбочена песен? Задълбочена песен. Хабиби или Дайн? Хабиби. Бърза храна или готвене вкъщи? Готвене вкъщи. Строителство или музика? Музика. Обаждане или SMS? Обаждане. Ето, Ерджо иска да му се обаждате по телефона, така че му звънете още сега да го притеснявате. Това беше Блиц интервю. Благодаря ти, брат.